Нечовешки спускания прави този човек, или по-скоро той е не човек. Владимир Павлов е един от ветераните у нас по сноуборд. Освен по родните планини, дъската му пори снега и в Алпите, Доломитите, Кавказ, Алборс и Хималаите. Кога разбра ти, че сноуборда е твоето нещо? Честно казано, още от първия завой. През юли 2017 година той направи първото българско сноуборд спускане от 7134 метра от връх Ленин в планината Памир, Киргистан. За 2018 си е поставил голяма цел да се спусне с дъска от 14-я по височина 8000 в света, Шиша Пангма в Тибет.